можете имать линейный фактор ограничения. Ексогенните фактори са външните фактори, а ендогенните са вътрешните. Ендогенните или съответно ендогенните фактори могат да се разбират в зависимост от периода, в който те са измервани, в който би трябвало да бъдат сметнати по форма, която ще ви покажа след малко. Като ендогенен фактор разбираме работната заплата, която се отбелязва с буква D. Текущите разходи и средства на труда, които се отбелязват с QT, а също така проекти за иновации, които всъщност, ако бъдат ектогенни фактори и ако намесим Z, той трябва да бъде, ако проектите бъдат ендогенни, Z трябва да бъде ендогенен фактор. Също така, за да се намери количеството даден ендогенен фактор, трябва да бъде използвана една формула, от която се получава средното уравнение. Вярно, само в даден период те да бъдат ексогенни фактори.
момент тя може да бъде излишна или в дефицит, нали така си? Да. Какви могат да бъдат тези случаи? Как вие си обяснявате? Това са много редки случаи в икономиката, всъщност. И те могат да бъдат подпомогнати от имажинентния подход, който ги обяснява всъщност дефицита. И на работна сила може да се случи, примерно, когато има различни природни бедствия, различни кризи, такива. Така вие казвате, че рядко може да се случи, но да речем, това беше един от основните проблеми на онази система. Напомням, че днес е 10 ноември. Фактически, тогавашна България, най-големият дефицит беше именно на работна сила. Нямаше достатъчно хора, които да работят в различните производства и всъщност това доведе и до рязко повишаване на доходите на хората. Съответно, ако са ви разказвали вашите дядовци и баби, много пари имаха хората, обаче нямаше ли какво да си купят с тези пари. Фактически това беше много сериозен проблем, защото ето това, което колежката ни показа, се получи на практика. Липсваше работна ръка, която да работи в заводите, в производството. Опитваха се да решават проблемите, поднасяха, да речем, бидрански работници, какви още работници. Грузинци. Грузинците, те работиха в Съветски съюз. Така че това беше една много сериозна диспропорция. Така, друго. Да, ами, за време на това се случва по време на различни бедствия, когато няма достатъчно работна сила, когато е възможно да настъпи липса на различни специалисти и така нататък, а не с този. Добре. Но във всички случаи винаги се наблюдават дефицити. Да, това е може да има дефицити и на другите екзогени и ендогени фактори. Какви сте, да си напомните за тях? Ами ендогените фактори на практика могат да бъдат абсолютно всички различни фондове, различни магнитни трудове и така нататък. Всичко, което може да измени в самия период, който е даден да бъде разгледан. Ендогените могат да бъдат превърнати в екзогенни фактори. Също е следствителния период. Тоест, превръщането на екзогени в ендогени зависи от продължителността на периода. От самия период, да. Добре. Това продължителното е какъв не е даден за изследване. Тъй като тези периоди могат да ни бъдат зададени за изследване. Окей, добре. Възникнаха ли някакви въпроси по повод на това, което колежката ни представи до момента? Евентуално вие как ще го свържете с вашата матрица на междуотраслови връзки? Не бил го свързал много практик конкретно нещо. Това е ясно. Въпросът е защо се получават тези дисбаланси, след като вие начертахте една матрица, в която всичко би трябвало да бъде перфектно, в пълен баланс и така. Поради не пълното употребяване на всички крайни продукти. Не пълното или прекалено голямото търсене? Прекалено търсене, бавно. Добре, прекалено голямо търсене, т.е. имаме платежоспособно търсене, което не може да бъде удовлетворено. Както при социализма. Както е колежката даде пример с това, че се произвеждат ограничен асортимент от да речем модни дрехи и дамите мечтаеха да се обличат в такива магазини специализирани от типа на горе пълни и така нататък. Добре, още нещо искате ли да ни добавите? Не, моята задача беше да уточним какво са екзогенните фактори. Така, и вие трябва да запомните, че екзогени това са външни за икономиката фактори. А ендогенните са тези, които са вътрешни, които са част от производствената система. Добре,